Здравейте, приятели! Аз съм Тони Стораро. Щастлив съм, че моят нов албум "Живея само за тебе" най-после е факт. Реализирането на този албум ми отне доста време, но вярвам, че чакането си заслужаваше. В този албум съм събрал много емоции. Събрал съм всички онези чувства, които са ме вълнували последните месеци. В този албум искам да благодаря на всички вас за подкрепата през тези години. Благодаря ви, че заедно се забавлявахме и плакахме на моите песни. Благодаря ви, че споделяхме хубавите и лошите моменти през последните 15 години. С всеки следващ албум аз се радвах на все по-голяма обич от ваша страна, за което съм ви безкрайно признателен. Дори когато имах тежки моменти в живота си, вие, феновете, бяхте тези, които ме подкрепихте и ми дадохте сили, за да продължа напред и напред. Обещавам и занапред да продължа да ви радвам с още по-хубави и стойностни песни. Всичко, което го правя заради вас. Живея само за вас. Приятно слушане!